Заради промяната на климата, отглеждането на цитруси целогодишно в България ще е напълно възможно. Температурите ще се повишават все повече, а количеството на валежите ще спадне драстично, е мнението на специалистите. Иван Иванов обаче започва много по-рано да експериментира с топлолюбивите растения във варненското село Гроздьово. Почти всички цитруси, цялото семейство могат да бъдат отглеждани на българския климат. Няма невъзможни неща, стига да има ентусиасти и хора, които са готови да го направят. За всеки момент трябва да бъде готова една по-късна форма на мандарината уншио, която е японска мандарина. Тя е в първите дръвчета в насъждението. Тоест дръвчето издържа до около минус 10, минус 12 градуса. Ето го факта, североизточна България, но дръвчета са вече в прага на пълно плододаване. Понякога плодове могат да се берат дори през януари, категоричен е Иван Иванов. Това е грейпфрут. Плодовете му са в най-долната част. Ето така мога да покажа няколко. Ето ги. Това е грейпфрут сорт Марш. Много красиви. Все още е много рано за него за зреене. Тук лично един от моите любимци, това е лимонът сорт Майер. Той е хибрид между сладка мандарина и цитрон. Той е напълно готов. На вкус е леко сладникав. Това е така наречения изключително интересен и екзотичен цитрус ръката на Буда, който е вид цитрон. Пред него може да видите и стара и нова реколта. Ето в момента това е млади заврази и цветчета. Ето ги тук. И реколтата, която вече е напълно готова. Това е един от най-старите класически лимони, това е Лисабон. И тук едно чудо мога да ви покажа. Един друг, който си е намерил мястото, това е хибридният лимон Пондероза, който има участие на помелото. Когато той е навън, се расте в истинската стихия. Ползата от цитрусите е безспорна. Препоръчително е да се консумират преди студените зимни месеци, защото съдържат витамин С, калий и магнезий, повишават имунитета и са полезни за сърцето. Те задължително присъстват в менюто на Иван, защото той спортува активно. Аз ги обожавам. Другото, което ми се кара, че прекалявам. Аз дори лимона си го ям като мандарина. Просто аз много обичам киселите плодове и за мен са те нещо като ябълките. Постоянно са на трапезата. Разбира се, за да се радвате на добра реколта, трябва да се спазват някои основни изисквания. При Иван част от растенията се отглеждат полутраншейно, т.е. те са защитени отстрани и могат през студените месеци да разчитат на топлината от земята. Последователи със сигурност има, защото в момента ентусиастите, които отглеждат цитруси, постигат добри резултати в цяла България.